Бързо в автобуса. Бързо. Не искам да съм седна. Искам да се да прав. Не искам да се държа. Добре, че седна. Мамо, виж автобуса завива. Имаш ли солети? Мамо, защо този човек няма коса? Този същия като дядо, дето е. Защо да говоря по-тихо? А нещо за ядене? Защо му опадала косата? Искам и аз билет. Колко спирки ще се возим? 5. Само 5 спирки. Не, искам повече. Колко са 5 спирки? 15 минути. Колко са 15 минути? 3 серии на Пепа. Искам още. Мамо, защо тая кака има слушалки? Искам и аз да чуя музиката. Ще отида при нея да слушам. Виж, моята буква се изписва там. Мамо, гледай, моята буква. Много е хубаво. Обещаваш ли? Другия път още ще се возим. Ама това, което се чува, е женски глас. А шофьорът на автобуса е мъж.